силно представяне имаха състезателите на спортен клуб Кюстендил при участието си на турнира по тенис на маса за купа Пазарджик. Надпреварата за деца от 10 до 12 години се проведе на 23 и 24 юни, като в нея взеха участие най-добрите школи в страната. Андрея Георгиева и Елена Кръстева стигнаха до финала при 10 годишните и взеха съответно първо и второ място. При момчетата Лъчезар Атов също игра на финал, но се класира втори. Филип Дермански е пети, а Ивайло Михайлов шести. Не на 100%, но пак добре се представиха децата, защото едно е да тренираме тук, състезанията си е вече друго. Имаше малко сковаване от тяхна страна, но горе-долу се справиха добре. Горе-долу аз съм доволен сега. Няма какво да... Второ место, първо место, това е добре. Над преварата при 12-годишните Димитър Стоймиров се класира на пето място, Адриан Янков е 6-ти, а Велизар Кирилов е 8-ми. Преди купа Пазарджик състезателите от Кюстендил участваха и на държавното индивидуално отборно първенство за момичета и момчета до 10 години в Панагюрище. В отборната надпревара при момичетата Кюстендилският клуб се класира на второ място, а при момчетата възпитаниците на Емил Миланов и Емил Вълевски са трети. В индивидуалното класиране най-добре се представи Андрея Георгиева, която се класира на пето място. Като тя де-факто трябваше да играе финала, но първо състезание е малко притеснена. Добре, пето место е добре. Филип Дермански в десетката на България влезна. Лъчезар Атов е 17-ти в България там. Лош жреби му се падна на момчето. 17-то место добре влезна в първите 32-ма на България. До година, ако е пак в 10 годишно, той излиза до година от тази възраст и ще се бори вече с 2 години по-големи от него, но ще го подготвиме детето да се... Така, отборно момчета станахме трети там. Загубихме полуфинала, но бихме Академията на Варна за третото место, в което една въртележка паднахме от по-слабия отбор, бихме по-силния. При момичета станахме втори. Не можахме да се пребориме за златото там. Но де-факто трябваше първи, но пак е добре. През месец юли е последното състезание за спортният клуб по тенис на маса Кюстендил за купа София. В надпреварата за деца до 12 години Кюстендилският отбор ще участва със 7 състезатели.